това доказахме малко, че старото ръководство се криеше от нас и решихме да ги включим. Сигурно вече, Сашо, търпение. Не бързе, Диво. Стой там. Тръгвай! Кристо! Нищо, Дени, нищо. Браво. Там, директно, вътре, не го съди. Позиция, Дени. Чакай, пуштер. Сега ще им затвора. Мина. Кристо е за гърба. Добре, играй. Трима! Трима! Той излезе! Обратя! Стой там! Яни! Ясно! Яни! Яни! Ти твой човек! Колега, по-навътре влез! Бързо позиции! Кристо! Пази там! Дай, подрежай! Рангеле, Яни, обрежете се за въртението. Крис, да си готов! Гледай, фигури там. Дай ранга! Мишо! Оп, влага! Крис, ляво! Браво! Тръгвай, ранга! Тръгвай, Дени, нагоре! Събери вече, Венци, организирай там!
Браво, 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 нищо, добре, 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 браво, браво, браво. Добре, Янко. Близко тук, точно така, Янко, до него. Стой, Яни, стой, Яни, там. Дранга, дранга, снима. Да не го изпуснеш. Там! Да не бие! Сигурна! Махай! Шо, ела по тебе! Ай, лаке! И 15! Ай, полици! Ай, заме, си заме! Гей, дълга топка, дълга топка! Браво, браво, Мишо! Димо, Димо! Мишо! Сега! Але! Кристо, Кристо, си имаш я! Браво! Играй, играй, играй! Димо, Димо! Кристо, дясно! Кристо, дясно! Браво! Стопи вече! Така! Минето! Добре! Дай! Втора, гледай! Втора! Горе, горе, горе! Посядай! Как на главата на лу! Внимайте там, Мишо, дългата, дългата, внимай! Още! Где е, Баско? Ай, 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 рангира! Внимай, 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 Мишо, Мишо! Гледай, Мишо! Втора! Венци, Венци, ляво, Венци! Венци, айде, излез, излез, Венци, Мишо! До Венци, до Венци, до Венци! До Венци! Имаш, имаш! Още, още, още! Още! Ех, че удари. Скаси му, скаси му, скаси му! Дай, дай, смел, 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 Христо! Весо, весо! Стой! Яни! Яни, Яни горе! Яни горе! Димо, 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 Димо! Пуште, пуште, пуште! Добре. Ей, Яни, Ранга! Ранга! Този човек е твой там. Хвани си, хвани си, Венци, който да си остане на това, не може да е свободен. Браво, Димо, е това, Димо. Там, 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 качай Климето, качай! Ранга, стой! Ранга, не стой! Айде, де! Христо! Христо, контакт! Христо! Контакт! Добре. Оп. Бързо, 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 бързо! Миро, Миро! Да си готов! Паули? Да, аз ти чувам. Димо, внимайте тука с Сашо, Димо, внимайте тука!
Стой там, Миро, Миро, стой! Бавай там, Ивайло! Бахай! Майки, да, да. И сало. 10-20. Дени. Дени. Крис, да си готов, Крис! Аре, поре, втора. Ей, двамата! Маш точно. Дени, дълбочина, Дени! Да, Дени, браво! Крис от ясно, Крис от ясно! Така, стой там! Матосия, кой към него? Браво, Лео! Браво, Лео! Добре, дадимо. Да. Не го виждаш! Там, реакция! Да! Браве! Браво, Сергей! Браво! Браво! Айде, Играй! Стой там, Рагере! Имай, Венци, Венци! Оп, Диво! Кришо! Кришо! Махай! Пазе, гушта! Браво! Добре, просто! Ицо! Събери там, събери, Димо, събери блок, айде! Не ме страшно, не ме страшно! Събери! Тора, гледай! Десат! Дани! Дени, влез навътре! Дени, влез навътре! Христо! Влез! Да си готов! Христо! Димо, първа Димо! Ай, сам влезе! Браво! Поцелуй го, Димо! Навътре влез! Ела навътре! Браво, Мишо! Бутни го навътре! Сигурно там! Браво, же!
Е, ба, майко си. Какво ти кажа, бе, копче? Сигурно, Димо! Динго, Динго, човек, давай, Динго! Динго, Мишо! Борно да върви! Браво, браво! Стой там, бръж! Браво, Венци! Браво, Венци! Браво! Мина! Пара, пара, пара! Безвал! Събери тук! Сашо, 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 Сашо! Тук организирай! Ока! Е! От такова разстояние до спока, да ли? Не бързай! Стефани, Назария, Назария! Не, не, не готей апарата на преди. Апарата на заре. Още. Сега са добре, добре. Боре! Браво! Здес! Браво, Марто! Дай! Дай, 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 Христо! Играй, играй, няма, играй, няма, играй! Е, бах ти топ, чията. Браво! Браво! Има. 16-40. Браво, Клименто, браво, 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 добре. Так уж ты, блядь, ты, пусто! Давай! Гледай, събери са! Там, там, там! Излез! Димо, Димо, Димо! Бегай на сам! Лоши терени, бягай там! Джери! Аре, позиция, Сашо, позиция, нищо! Аре, Майло, втора, гледайте, втора! Събери, Христо! Дени, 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 събери там, Дени! Браво, Браво! Браво, Мишо! Браво, бе, добре!
Чисто, Дима, с гръб е чисто! Чисто! Скъси му! Скъси му! Яна, отгоре! Вижте, да беше тръгнала, бе! Вина, вина, вина! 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 Душто е претопката. Давай, Денка, там е, да, Димо. Мишо, с него, Мишо. Внимавай, Саша, там, Венци, подсигурявай го. Марто, така давай. Браво! Отивай, Густав, отивай! Отивай! Браво! 21 и 30. Тръгвай, Христо! Аре, бе, човек! Подсигури го! Сигурно, Мишо! Втора, Димо, втора! Браво, Димо, браво, момче! Няма ли? Дима, да. Ай, дай му картон, бе! Дима, в последния момент, Димо, да, гледай там! Гледай, Димо! Напред! Направи Дарик, Мустерович! Браво, Венци, браво!
Не знам, не ги знам хора. Внимавай вътре, Буше, внимавай! Димо, Мишо! Тимето в удобочина, човек за тебе! Аре! Аре, Буше! Аре, на мой баб, майка са! 25-10. Аре! Е, бахо, майката, бе! Димо, спи, бате, Димо! Е, той не е истина. Айде, Джули. Да не минава! Юлио, Юлио, дебол, дебол, дебол! Не бачи, бро. Да! Без, без, аут, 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 пазия! Не сте готови? Христо гърба имаш! Джери! Джери! Оп! Димо! Димо! Внимай горе да се! Ти си веци! Ти си веци! Браво! Това е! Браво! Излез! Това е! Излез! Това е! Смел! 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 Сигурно! Скъргу е, Миро! Ти сте гор! Да! Миро! Миро! Сега! Яни! Яни! Яво! Яни! Яво! Втора! Това не го хвала и го хвала. Хамбал ли игра? Ма не е фана го е, то се видава. Браво, Ранга! Браво, Ранга! Натискай го! Ай, ай, Миро! Бутай му е! Ще не спрявам. Браво, браво, Миро! Опа, опа, ей! Преди малко имаш. Бутай! Бутай! Ай, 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 тръгвай! Внимай, остави му! Димо, Димо, Димо! Димо, Димо! Влизай му, влизай! Браво, ето уча! Излезе! Излезе ми, бляге! Смело, смело! Смело! Смело!
Крис. А? Махай! Браво, Лео, браво! Лехте! О, хвала! Медицинска помощ се оказва навън, къде трябва да излезе. Поречи вдели. Да. Не пропна. Да? Пръсти! Христо! Пръсти! Топ фаул е, той ще не мърдаш! Не мърдай! Атакувай там, Мишо! Не се пръскай! Спривай! Спривай! Спри играта е! Засада, засада! Топа! Докторе, тук се спира веднага, да знати съдията. Да. Иде. Да, ма ги остана, ще го дозиграят. Поле? Да, някой да умре. Да. Той му скара въздуха. Да, чето, тук е точно. Чето, 8 номер ще излезе да го напръска, че може да. Васко, Васко! Тръгвай, Христо, тръгвай, Христо! Тръгвай, Христо! Дани, Христо! Тръгвай, тръгвай още! Имайте се изязло! Което е? Степчо, 8 номер го пускаме, Степчо! Дени, влез навътре! Що е мутация там? Тръгвай, Христо! Тръгвай, Христо! Мишо! Браво, Мишо! Натискай го, натискай го! Браво! Сам! Идва! Не бива! Ай, Янаки! Добре! Сигурно! Сам! Браво! Сам! Натискай го! Спалай го! Браво! Браво! Бойце! Там, сам! Бързо! Е, бач! Гледай! Ничо да не бъде! Браво, Ана! Не там, Димо, напред, вижте, Баско, лапи точа! Баско, лапи точа! Не, Съпа, страго е, бе! Христо имаш гърба! Христо гърба! А ето че го, Христо може да няма, но това е това, което трябва. Голяма е, Ваки. Шташница голяма. Добре, Миро. Пак? Аре! Сади, Рангеле, все му това, бе. Жорка? Супер! Търпение! Спокойно, Венци! Не бързай, Димо! Да покрием! Пак! Юлио! Нарто, забери! Браво, че сам! До Марто! Внимава татъка, Янко! Тръгвай! Стой, Амро! Пак до Христо! Дай! Ай, Янак! Веднага! Нарто! Сам! Ай, Крис, линия, Крис! Не може! Ай, тук съм повече! Крис, ясно, Крис! Да излезе! Бързо! Що така? Не, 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 не,
Христо, реакция! Реакция, Христо! Христо, реакция! Тука се организира, Мишо, тука, да, тука, точно така! Вратар не има. Идва, идва! Чисто само, чисто! Добре, добре, там, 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 браво, Гуша, дай, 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 дай! Дени, Дени, Дени! Фърли, бе! Аре, играйте сега, спирахте, бе! Има! Ниво! Не толкова близко! Търсим го! Вече от заря станаме да стягаме. Излез се една идея! Димо! Димо! Внимавай, заучено! Внимавай! Димо! Сгръпе, сгръпе! Чисто само, сгръпе! Внимавай хората вътре, венци! Точа, търсиш, точа, напред! Напред вече! Айде, Раги! Димо! Реакция! Опа, вети, вети, ляво, вети, ляво, вети, ляво! Така, ранга, ранга средата! Ранга средата! Сигурно, Сашо! Така, смело, смело! Айде, бе, спрете, хората един път, вече! Напред! Горната част му беше прибрана. Хората! Джери! Джери! Деман! 38-50. Лио! Лио! Мантуман! Мантуман! Ти Христо! Ти Христо! Ти Христо! Джери! Браво! Махай! Не бързай! Махай! Браво! Браво! Браво!
Let's go! Wow! Hey! Agresija to! Hey! Hey! Visaj mi zapet! Hey! Botimo je! Hey! Ti vidimo se! Hey! Pozdrave! Bravo! Kristo! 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 Jerry! Jerry! Stop! Jerry! Без джойстик не можем. Ние имам без джойстик. Това сега 19 годишно. Без джойстик не става. Без джойстик няма стане. 19 годишно. Аз управлявам тия игра, да слушам. Няма страшно, ще се смеем. Дарям то скоро. Аз да попътвам. Няма се калфа. Прости! Прости! Лио! Лио, бикев даван! Това е! Браво, излез! Излез! Линазия моля! Лио! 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 Джери! Джери! Айде! Айде, бро! Тръгай, тръгай! Саша, нали отгоре, че... Влизай, влизай! Има е там! Гърба, гърба! Гърба! Ух, че го е бъде! Не цикай го, не цикай го! Браво, браво! Не си че ги е бъв майката. Че го бъде спиши ги е бъв. Друга, друга, друга! Ай, пак, че ти отзад това. А, това не е за изтезване. Отзад си бих. Браво, браво! Бъде, бе! Ари, жмицата с тупка, мъкви да е, бай, тупка да е, бе! Ще не спука, че! Ще бе, долу, тина, тръгай! Чери! Ай! Айде, се тръгай! Добре, добре, Сашо, добре, ние! Тук стане 47. Ще трябва да сменям батерията, ама ще се помъча да изкарам с тая. Бог пъти! Дени, да, Дени, Дени, да! Да, спри, спри, да! Пак ли няма? Ебахте бутоните, ебахте чулки. Внимай там, внимай! Димо, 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 двамата! Който е? Ебахте борците аз! 42-40. Е, сега, черни. В момента. Добър. Ай, ръкшата, бенци, бенци, търси човека! Пимето, Куштер, внимавайте там, внимавайте, внимавай! Внимавай! Дани! Дани! Засада дигна, пес. Това засада дигна, бе! Майка ти бе, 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 Браво, това е! Амиро, какво да ражим? Играй, играй! Аран! Бак ли няма, бе? Бах ти салята, копче! Али, готови са! Добре! Али, гипса! Чорбари! Ама, защо бързаме? Лизо! Браво! Янко! Търпение, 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 търпение! Аре, концентрация там! Не че ти фала на пеха, цвете един карпа не дава. Още два-три начини приятно ти вече. Кача! Втора, втора, втора! Горе! А, сега го видя! Сега го видя, нали? Бенци, търпение!
Стига ранга! Тука има, тука! Тука на тача! Христо Венци! Яко вече търси, да, близо! Ляв! Ме то търси позиция, виждаме! Браво, Джери! Аз бях на този мач и гола, първият гол за Ювентус изобщо не мина гол линията. Лео, фърст! Тача по правата! Диво! Гуштер! Прекажи му по правата, ти е фърли там на тебе! Ти си Миро! Браво! Втора! Той черничкия. Да. Безстрашен. Саша, тук готови. Миро, първо назад! Горе, Яо! Браво! Играй, Дани! Браво! Постигаш постоянно, е! Пах ти! Един път спорно положение до сега не дава спорта. Що е за тях? Трети път беше. Не. Всичко окей. И тя си положение за вас. Имал там, гледайте Сашо Дамър. Атакуй, хубаво, празното! Ота. Втора! Ай, Миро!
Нема. Сигурно, Дени. Добре, нищо. Айде на позиция. Може. Позиции. Тие. 48 и колко? Браво! Иво! Браво, Мишо! Да, гуще, там! Горе! Давай, излез! Втора, делай! Давай, дай горе! Ти си, дай миро! Давай, миро! Браво! Браво! Подсигури го! Дай, не спирай! Удри го слака, те! Чакай! Напред! Оле, извикай съдята тогава със това да се дигне. Миро! Дай, Гриш! Браво! Дай, реагираме! Гриш! Гриш! Да! Браво! Браво! Добре, така, Васко! Така! Точно има време! Ти ще ходят първо да възстановяват се, Не, после парчето маги. Не, не се така. Първа! Сашо,
Топката е червена. Христо, Христо, два крака има. Имай 10, силен 10, внимавай и ляв. Да. Мире. Играй вече. Нова, нова, нова. Браво, браво, браво. Трябва топ. Браво. Сашо, Сашо, Сашо! Оп, сега! Дай! Атака, атака! Клименто, Клименто! Дай, дай, дай! Десно, Марто, десно! Марто, десно! Това е, излез! Гриш! Четвърка, три, три, тъпчено! Миро, иска, Миро! Миро, иска! Трима! Ти си Гриш, ти си Гриш! Ти си Гриш, дай се обърни, Гриш! Тук, тук. Саша, стой тук, в зоната. Нормално, ние не плащаме, те плащаме. Давай, внимавай, внимавай, оп, излез! Дай, се обърни, дай, би! Играй! Посягай! Давай! Миро, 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 не спирай! Миро, претерпи! Янко, тук, гледай, гледай за втора, да? Миро, Миро, не го изпускай! Браво! Браво, Димо! Двамата, да, Клименко, двамата, гледай, втора! Стой, стой, бе! Кристо се мери! Не го стави сам! Дай, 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 до край, дай! Сигурна! Втора, тук, втора, гледа, Янко, втора, втора, втора! Чекай го! Пак ли няма, бе? Бах, му мамата! 57! Кръгло! Добре! Чай, че Дени, остави! Чакай! Има легнал, легнал в наказателно поле. Колега, остана. Докторе, дойди от нас, докторе. Доктор, докторче. Какво? Нищо, целия си газове не мога видя никой. Ами, да ти кажа честно, вие не трябва да ми пречите на мене. Ти за кой си? За Диемите. Янко? Ей, Янко? Лезерът? Съдей си окрацал на доктора. Не, то принципно трябва на нас да ни осигурим абсолютно. А, така. Втора! Бързи! Давай! Играй!
Daj! Bravo. Lebor, daj. Sigurno. Daj, radio, bravo. Na to. Zimaš ja! Soberi, veći, soberi, staše, staše, soberi! Ošte, ošte! Bravo! Ošte! Kristo! Bravo, trebaj, igrajmo! Igrajmo! Lio! Kako što je? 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 Kako Bravo, Deni, bravo, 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 bravo. Denio! Denio! Miro, to je prva, Miro, to je prva, staš ti! Martino, čovjek, prvesi vas! Janko! Naše, naše! Ej, digna ili pat moj bratu, je! Bravo te! Meto, sam, sam! Akcija! Trgaj! Kristo! Šta si mu veća? Kristo! Kristo! Ej! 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 Marto, pred njegom, pred njegom! Miro, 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 izles! Izles! Ah, sad ću kada rješimo, ne? Jes, cigare! Ovo nije! Ti si još kufal vidalo po lipsom. Čas 2:50 kartona. Vasko, tuka Sašo, glede! Kako si? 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 Kako si
Jarve da stane, daj. Jarve, baš čisto, čisto. Daj, daj, daj. Dobre, dobre. No. Pro je neki. Za to to. Dobro, meter ga prosto, ali. Brate, ne. I kad meter ga prosto. Za centar vani. Kak za centar bi mu pak. Za centar. Čisto. Daj, daj, reakcija, reakcija, reakcija. Kurva. Zapazio, zapazio. Rigor. Zimaj. Bravo. Trpenje, trpenje, trpenje. Zadržaj spokojno. Spokojno. Bravo, bravo. Oni. Ok. Miro, Miro, poblizu. Miro, Miro. Miro, blizu da jedno god, Miro. Miro Marto! Dinkov Miro Marto! Daj! Stoj! Klimentov, Klimentov! Da, stoj! Daj, daj vrbe, daj vrbe zgore! 4 na 4! 5 na 4! Bravo! Ti si Krist! Ti da je zemeš! Ti si ozom, čaje! Ti si! Bravo! Tora! Napred, napred! Bravo, toče! Ajde, toče! Bravo! Krist, ovom reakcija! Reakcija vrto! Dingo firma! Сега, Димо! Батко остави, Димо! Димо! Излез! Излез! Добре, айде! Бутния! Влезаме! Не бързе, Марто! Сега! Дай тука, дай, Миро! Гледай! Дай! За картон няма ли? Какво се раздуха типа? Магафър е с тях. Аре, търси човек, Венци, внимавай там! Внимавай! Миро! Венци! Христо! Димето, гледай, има човек! Излез малко на линията! Ляв крак е, внимавай! Дари! Буща ти гава, ляв крак е! Айде, Ранга! 19-ти номер, стам! 19-ти номер, бе! Буща, внимавай, ляв крак е! Айде, че си! Оглов! Ах, майка, че сте сега! Опа! Лице!
Браво, Джери! Браво, Джери! Засади то. Да, засада дади. Как е, Дария? Не се виждал тук. Ето, от тук някак да видим. Да, по-сигурен. Дари! Иначе е глупо. Дари! Ти, добре ли си? Да, имаше такива две положения, за нас ще не свири изобщо. Петко пак какво прави тук? Какво снима? Идея си няма. Вайло, да си готов, ако не може Климето, Вайло! Да си готов, поне бъде начин. Имам чувство, че се натиска до бърца. Казвете да запъркват липса, да ли? Те отзад са много зле. Виж, това в това положение, още по-голямо гипс чаха са. Ако ги напънат... Ако беше един на много, ще видиш как ще се гипсирали вече. Кажи аз, че... Пилето, иска. Дени, айде, Дени. Чакай сега да свири против нас. Браво! Играй, направо такъв спират, че един човек е истина. Джири! Оправиш, бе! Чакаме. 12.45, добре. 1.12. Да, да. Ще добре играем, бе, човек. Аз ще видим, ако направо са. Няма никой, Миро! Миро, няма никой! Отивай на... Ах! Ей, не знам, бе, съм. Не, Сашо, внимайте тук с Димо, Сашо, да. Стани 50-ти! Давай, дай! Лио, Лио, стоп! Лио, стоп, стани! Внимавай там, внимавай! Браво! 14-25!
Густер предварително! Родихме! Мисля, мисля, че те обърна! Мисля, обърсаш ли те, мисля, ай, обърсаш ли те! 15-10. Дарим картоф. Опа! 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 Браво! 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 Дай, дай, дай! Браво! Играй го напразно! Напразно! Не назад! Не назад! Не назад! Никъде не назад! Да ги завършим! Да ги завършим! Стоп! Стоп! Играй! Браво, браво, браво! Черно ръко! Браво, браво, браво!
Тя там излезе. Сига, сига, сига. Я не внимай там. Пизде с малко, пизде. Христо сега! Марто, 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 Лио! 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 Лей фаст, дявола! Христо тука! Кой? Марто! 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 Добре, отивай! Венци! Венци! Мишо, Венци, търси човека там! Миро, стой! Миро, стой! Христо! Стой! Христос, спри се там! Ма колко е стената, бе? Той гуштер! Внимавай там гуштер, внимавай! Браво! Дай! Дайде! Ау! Ау! Засада ли пак, бе? Майка ти дай па! Мърша дай па, абонирана! Айде, дай па, бе! Майка, майка, бе! Едно, 20 и 40. Дай за всеки случай, бе! Просто се застрахва. Това засада ли тя, бе? Браво, браво, Яни! Браво, нас! Това е, браво! Горе главата, браво, дай, айде! Има 10 минути! Има 10 минути! Айде, готови се! Айде! Те са готови, но съдията не е готови. Има 10 минути, ще стане! А, картон дали на някого. Видим го кой е, дай. Седми за мен. Стефчо! Кой викате? А, за то така. Пешо! Кристиан! А сега чертаеш! Преди малко ли черта? Де не стои там отбита? Не знам, едно 22 тис. Айде, позиции, позиции, позиции! Ама сега трябва да се бързо даде. Аре, Яне, Яне, Ивай, лайде, Яне! Втора, втора, гледай, кой е втора, кой е втора! Два на стара! Браво! Ръцете може да горе! Давай, давай, давай! Ръцете може да горе! Аче! Дай го пак! Браво! Сам, сам, бутай! Бутай е! Гуща! Гуща, бутай! Гуща! Идеален си! Дай! Биго, биго, биго! Ай, ай! Запред! Миро! Има, има! Ей, който е! Който е! Нормален ли си, че? Бах ти резачката! Много видно! Много видно става! Моля те! Ще го беше! Много видно! Пред тебе става, бе, копче! А, що обратям тази? Оставете ли да играем на футбол, е! Е, не така, не! Стига, рева, бе! Стига, рева, бе! Шик, стига, рева, бе! Какво искате? Гледайте как горите, бе! Виждаш ли пред съдята става, бе? Само това прави цял матч. Хвана ли бе? Големи звезди сте. Излез! Разправи се аз тук. Да, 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 да
Реакция! Сигурно там! Ай, взимай сам, сам! Дай ма папа. До край, до край! Да! Давай! Има моменти, видиш? Красиво обаче, е? Кой? Черно море? Лежи, виж го, Стефчо! Чего си отвънка? Не съм дай да видя нищо. Това е мъкъв, ей, съдята! Не съм си дай това, бе! Пъщи ми! Не е болно, бе! Вижте ли пълно, хуй, бе! Пъщи ми, бе! Робет! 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 Дай на... Дай на... Дай на... Робет! Барбата! Яни! Яни! Той сте чукърваме и губ. Яни! Яни! Дай на друг! Дай на друг! Кепчо, снагаем, кепчо! Айде, Барбано! Не са, два броя са. Борат! Тук първо тръгва, хода, два пъти. Чакай, лапка ти! Браво!
Заточен на резултат ли сте играли? Съдята! Картон ще покажа на някой. Какво искаш? Ей, ти умрите си! Ей, сраме! Пешов! Убита топка, готов! Пешов! Убита тука, тука! Сашо! Еди на полосъм, да! Господа, помниш? Да, 1.29. Добре. Е, айде тига, копче! А сега ги вестиш, преди малко! Кът спра, кът тръгна, кът спра, вече да се чуя. Прибираме! Събирай, събирай, дай, дай, дай! Мишо, разкрите! Пуштер, пуштер! Яко си те! Обръщаме се! Готови, пора, пора, пора! Яко, готови! Го, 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 го! Христо! Христо! Прибрано! Втора там! Втора! Прибрано, Христо! Чискай го, чискай го там! Миро! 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 Виж, бе! Браво, Лио! Гуд, Лио! Без това, Тони! Гуд! Браво, бе! Зес! Браво, Бенци! Айде! Чели стой! Браво, Бенци, чели стой! Имай! Имай дължа! Дай! Дай! Анджер! Анджер! Първа! Колко е? Едно 32 и 30. Добре. Тя е спорна там, бе! Мишо! Как тех е фаул? Ти бе се задя, бе! Как тех е фаул? Той един път дари за нас! Тех е! Стига, бе! Това група ще играете! Данкино ще играете там! Я наша, бе! Благодари, бе! Що направи с минути? Да, не му дяло, ама е да се върне. Знаеш ли, той ще се чувства и брат три пъти. Добре. Като изгледа как пак. Което кажеш? Отиваш там, направо ги хващай да не влизат. Готови! Е! Готови! Тука си! Тука! Миро! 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 Ти минути, кой е грахай? Една минута ми дали продължение. Браво е! Браво е!
Слямо за чтвърти! Като цяло добър матч за нашия отбор. Борихме се. Началото малко такъв нелеп гол допуснахме, от който въпреки това не насмути. Борихме се до последния момент. Създадахме положение. Това е в общи. Трудно ли е? Наистина ще е трудно да спасим. Гледаме, че изтрудно състава се откъсват. Ние сме малът отбор. Имаме си своите нередности в клуба. Но това е, че сме много амбицирани. Първо да защитим нашите имена и клуба, който нали, не е привлякал, за да може да изпълним целта, принцип да спасим, но трудно, наистина ще е трудно. До последно, докато има мачове, ние ще се борим. И вече малко късмет трябва. Днес имахме някакви ситуации и не можахме да я вкараме. Така че надяваме следващия матч, който вече с Лудогорец, вече бор от нашата черга, да може да вземе точки и после приема отбор на Гълъбо. Надявам се там пък се поздравим с победа и да се дигнем нагоре в класирането. Това е в общи линии. Благодаря. Коментар за мача. Коментара за мача. Мисля, че погледахме ЦСКА в очите. Мисля, че бяхме равностоен противник. Бяхме се подготвили за всяко едно техно действие. Моите момчета играха феноменално. Моят още малко. Видяхте, имаме 2-3 ситуации, които можехме да изравним. Да служат аплодисменти, както и аз, така и моите момчета, които се стараха, играха, както им казах, спазваха дисциплината, игровия план и мисля, че за мен това е победа. Ще коментирате ли съдията? Мисля, че по-добре вие да го коментирате. Вие имате глас, на вас ви четат, ако аз го коментирам, ще ме глобят заслужено. Това е ваша работа, коментирате това, което виждате. Това, че не ни остави така, нищо не мога да кажа. Сега, това е видял, това е свирил, това е свирил. Имам право да си мрънкам колкото си искам на скамейката. Сега нищо не мога да му кажа, поздравявам го, не е нещо нарочно, надявам се, така че няма проблем. Аз оставам с това, че моите момчета заслужиха аплодисментите, заслужават за втори матч, за втори път. Пореден матч, хората да ни аплодират и да искат да ги гледат тия момчета, защото преди не е било така. Мисля, че от много време, от много отдавна, Спартак не е показал такава агресия, такава дисциплина, такова желание. Защото футбол се играе с желание и сърце. Нали така? Мисля, че нищо, че е втора загуба. Всеки треньор могат да го сменят, могат да ме оставят да си ходят, да сложат, който си искат, местен. Но това, което показваме, ще остане. Успех! Благодаря. Целта на Спартак. По принцип трябва да кажа, че целта е една, нали, да се спасяваме. Но никога не е било. Никога не е било, не е била цел да останем. Бяхме 4 точки, станаха 7, сега са много повече. Още от началото бяха много повече точките, които трябваше, нали, да вземем. Целта е само една. 3-годишен план. Млади момчета, да изградиме бъдещето на Спартак, новите идоли на феновете. Имам 19-20 годишни момчета, затова аз викам от линията, защото трябва да ги контролирам, да им помагам от скамейката, защото още няма този опит. Нали? 3-годишен план, млади момчета, да се борят, да се научат и мисля, че тези хора, които играха от червено, трябва да им обърнат внимание, защото показаха, че могат много повече моите момчета. Всичко добро. Честита победа, кратък коментар за мача и изненада ли ви Спартак със нещо? Благодаря ви много. Трудна, но сладка победа. Бяхме подготвени какво ни очаква. Основно, нали, че ще играем малко на по-неприятен терен, неравен, но все пак това са фактори, които трябва да се приспособиме. Знаехме, че отбор на Спартак ще бъде така доста агресивен отбор, който разчита така на доста единоборства. Мисля, че се противопоставихме и показахме така една добра игра. Да, футбола липсваше в много по-голяма част от мача, но все пак дойдохме, това, което търсихме, 3 точки, спечелихме и продължаваме напред. Успех. Благодаря. Нека пътва.